С Велина, ако имаме възможност да се чуем и да видим, ще разберем повече кого очакват. Борисов и Лиляна Павлова. Здравейте, колеги, аз ви чувам. Премиера Бойко Борисов и министър за европредседателството Лиляна Павлова чакат френския президент Емануел Макрон, британския премиер Тереза Мей и германския канцлер Ангела Меркел, които по наша информация се движат пеша към нашите държавни ръководители. Вероятно, всеки момент ще ги видим на кадри. Виждаме представители на техните делегации. Те са единствените, за които посрещането е толкова специално. Останалите, видяхте, пресигнаха с автомобилите си и бяха посрещани вътре от представители на нашите делегации. Сутринта премиера Бойко Борисов имаше среща с Тереза Мей на четири очи. Все още нямаме официална информация, обаче те какво точно са си говорили. Имаме нагласа, че британският премиер ще каже няколко думи пред камерите, преди да влезе на официалната среща на върха. Виждате, се оформя суматоха. За съжаление, нямам достатъчно добра видимост, за да ви разкажа точно какво се случва. Виждате Емануел Макрон, Тереза Мей и Ангела Меркел. Официално посрещнати, първо с дамите, разбира се, официално посрещнати от премиера Бойко Борисов. В добро настроение, видимо. И сега се отправят навътре към официалните срещи. Надявам се да успеем да спрем някой от лидерите. Интересът към тях е голям и не е ясно дали те ще проявят желание да ни кажат предварително с каква нагласа влизат на тази толкова важна и толкова чакана среща за Западните Балкани. Всеки от лидерите ще се отправи към своите журналисти. Ние имаме шанса да сме до колегите от BBC, така че вероятно ще видим всеки момент Тереза Мей. Виждате, че Ангела Меркел се отправи в посока. На господин Борисов за тази чудесна организация на срещата на върха. Вчера вечерта водихме доста сериозен дебат за иновациите в Европа. Взехме решение да работиме по-силно сътрудничество. Също така занимавахме се с въпроса на споразумението с Иран. Всички в Европейския съюз споделят мнението, че това споразумение е много добро. Дори да не е оптимално, ние трябва да запазиме, да поддържаме споразумението. Също така, нашата позиция по отношение на търговията беше ясно изразена. Търговия с Съединените американски щати. Имаме обща позиция. Искаме, нали, да постигнем определени ограничения, които да са за определен срок, но искаме да намалиме бариерите, които са пред търговията. Днес също обсъждаме въпросите за Западните Балкани. Премиера Борисов тук инвестирал много работа. Това гарантира сигурност и мир за всички нас, за да постигнем едни сигурни Западни Балкани, които да се развиват добре икономически. Господин Борисов, няколко думи от вас. Ще кажа само... Ще кажете ли, повдигнете ли пред канцлера Меркел въпрос на транспортните работници? Цяла България е блокирана. С нощи до 2:30 с канцлера Меркел, с президента Макрон, с транспортния министър Московски, с финансовия министър. Текст по текст, дума по дума сме гледали. Те имат своите аргументи, ние своите. Максимален диалог сме направили. Няма нещо, което да не съм обяснил. Ще бъдат ли удовлетворени техните искания, господин Борисов? Очаквам да намерим решение. И президента Макрон също обеща, като се прибере с канцлера Меркел, се разпореди на нейните експерти, заедно с френските експерти, нашите експерти, още веднъж с комисията, да прегледат всеки детайл. Основният им аргумент е, че нашите шофьори биват третирани по лош начин, няма не спът на хубави места, не поддържат най-добрите, как да го кажа, хигиенни навици, в смисъл поради спецификата на своята работа.
всичко обсъждаха. Може би 3 часа вечерта. Фрау Меркел, Ihr Kommentar dazu? Wir werden im Gespräch bleiben. Ще продължим да поддържаме диалога. Така чухме, нали, проблемите на българската страна. Разбира се, целта е да постигнем една добре социална ситуация и на самите шофьори. По линия на Западните Балкани, каква перспектива ще получат те? Има ли страни, които ще получат по-голяма перспектива от другите? Нека да мине съвета 3 часа. Аз мисля, че това, че абсолютно всички дойдоха, един добър знак. Това, че всички разбират колко са важни Западните Балкани, също добър знак. Разбира се, всички имат и своите притеснения, кой е по-напред, кой е по-назад. Затова именно след 15 години пауза, след срещата в Солун, където е дадена перспектива на България и Румъния, днес имаме тази възможност отново да говорим по тази тема. Възможен ли е компромис, особено по темата Косово? Ами тук са и президента Вучич, и президента Тачи. Видях и Карадина, и косовския премиер, утре Ана Бардарич ще бъде тук, за да продължиме, както и след обед с банките, вече конкретните теми по всеки един лот за дигиталната инфраструктура, магистралите, жепелините, пристанищата, трите най-големи банки, видях, Световна, Европейска банка за възстояние и развитие, Европейска инвестиционна банка, шефовете са им тук и най-вече всички колеги до един дойдох. Разговорът между Гърция и Македония ще продължи. Знаете, че по тази тема, колкото по-малко си изказваме, толкова шансовете да се случи е по-добър. По линия на енергийната, транспортна, инфраструктурна свързаност, какво бихме могли да предложим на Западните Балкани в цифри и данни? В газовата инфраструктура говорите? Така. В електропреносната? Да. Кое е точно? В пътища, газовата... Пътищата са ясни. Коридорите 8, 4 и 10 са безспорни. Те са и магистрали, и ЖП линии. Дигиталната инфраструктура също е ясна. Мария Габриел, доста говорите едни по тази тема. Газовата инфраструктура е също ясна. Интерконектор с Гърция за втечнен газ и съответно газовия хъб Балкан. Интерконектор с Сърбия, с Румъния имаме интерконектор, с Македония действаме. И сега за Гърция изнасяме газ през Петрич, където са ни компресори. По електропреносната система и съответно развитието на енергетиката, вчера ясно казахме, ако имаме възможност без държавна гаранция, без да има, тъй като сме си научили урока за задължително изкупуване на ток, частен инвеститор, участие на държавата с тези над 3 милиарда, които сме дали, тогава сядаме и говорим и ще ни информираме. Последните решения на президента Тръмп ще попречат ли на този на съвета днес? 15 часа имаме брифинг. 15 ще отговоря на тези въпроси.